началото на нашето пътуване към Главки, Гърция. Магистралата за Маказа. Обаче ние ще се отбием надясно към Златоград. Златоград сме. Гражданин. Вече сме в Гърция. Хладно и дъждовно време. Там се вижда някакво село. Това е село Термес. Са три махали, горна, средна и долна. В планината сме. Всякъде планина. Едно куче ни гледа учудено. Продължаваме напред. Населено тук, гати.
път за Ксанти отново, по-точно за Главки. Влизаме в Ехинос. Там горе се вижда един бункер. Буклуци, не е за гледане. Снимай малко така, докато влезем в селото. Хинос, най-голямото село в района. Вече сме в Лавки. Времето се засмя. Ето това е селото. И планината. Главки. Работата нещо не върви днес. Направих 5 минути запис, но слабо за сега. Главки. Да си ходим обратно. Тръгваме се обратно.